нагоре, май нека ми навахна. Ема, джипа няма къде. Джипа няма къде да се качва. Няма къде да свие да се качи, той ако му... Там има къде да свиеш, ама горе не знам дали има къде да излезнеш. Ето тук може да се качиш. Ние горе къде излезахме? Знам ли? Трябва пред та някъде. То горе е пътеката да се излезне. Горе е пътека, няма. Ама от какво пътека? Бе, обрасва така си е слог, отгоре е равнище, ама има дръвчета, има такова, не знам. Да не са дебели? Не знам през пред тая там дали му мине. Ама давай ние там мога да обърнем, качи се оттам. Тук ще трябва да си те булкажа. Не, само задни. Къде си я? Някъде по-насам беше. Ама ние с моторите си минаваме. Няма шанс. Тук няма къде да се качим, бе, Цвети. Ема, това е една пътека и тя тук мина. Между дърветата се качва. Ще се връщаме надолу. Къде е тази пътека? Не знам ли къде беше? А тук от тази папра какво има в нея? Да няма само някой камък, ама ти си доста височък. Тук виж, лево. Дали не мога да се шмугне? Къде лево? Тук виж къде има някаква пролука. Видя ли? Видех. Там некак си, ако мога да минем.